Какво става, хора? В днешното видео ще вдигам 115 000 купи. Ще играя с Bull на Solo Showdown с модифайера Star Nova на мапа Rockwall Brawl. Ето ни в първата игра. Bull е доста щупен, както знаете. Да започваме. Направо влизам в храста, понеже съм Bull и няма проблеми. Тук има Едгар, срещу който има шанс да срещне проблеми, но доста бързо го убих. Направо ще отида в средата. Ще се пробвам да убия този човек. Те го убиха. Сега успее Едгара да убие това Биби. Няма да е зле. Но май ще стане обратното. И направо ще се намеся. Перфектно. Както виждате, Bull е супер щупен. Не мисля да вземам този модифайер, понеже е много силен. О май goodness. Да, тук за малко да умра. Но не очаквах Едгар да ми скочи. Не видях особен проблем да го убия. И сега само трябва да намеря последния човек, който е Bull и не ме очаква, съм тук. И това беше първата игра, супер лесна, както виждате. Плюс 19 купи. И ми остават само 22. Има бъз до мен. И той реши да не се бие, понеже знае, че най-вероятно ще загуби. Тук има още 3 пауъръпа. Но преди това май трябва да се сбие с този бъз. Той вече има супер. Но дори да ме супер, не най-вероятно няма да успее да ме убие. Понеже имам толкова много хелт. И откраднах тук всички пауъръпи. И почти го убих. Но ето, че все още не е дед. Там има кит в раста. Ако не се е преместил вече, най-вероятно не се е. И току-що скочи и успя да убие. Дори не очаквах да дойде върху мен. Но без проблем го убих. Мисля да тръгна към тези. Добре, бъза спечели. Благодаря на бъза, че уби Рикото, с когото ще да срещна проблеми. Направо ще му зареди супера. Ако иска. Ако иска, мога да го убия, но няма смисъл. Сега и кита мога. Ако му скоча, той ще избяга с супера си. Затова няма смисъл и за това да го правя. Тук има Амбър, която е доста силна. Надявам се да не ме убие. Бам. Има още един човек, който най-вероятно се крие тук. Но не знам какъв герой, заради това не мисля да го припрежавам. Ако искаш, вземи това. Добре. Сега ако не ме стреляш, ще е супер. Благодаря. Има шанс да е тук някъде. Както и тук. И Кита успя да убие бъза. Последният герой е Сириус. Надявам се те двамата да се сбият. Точно така. Сега им качам. И GG. Плюс 20 купи. И сега ще отворим 6 на Star Nova дропове. Предполагам, че така се казват. Ще бъде интересно. Да видим какво получавам от първия. Някакъв там демидж. От втория получавам 300 coins. От третия някакъв player icon. От четвъртия отново демидж. От петия получавам отново демидж. И от шестия предполагам 300 coins, не 300 blink. И ако не знаете за какъв демидж говоря за този демидж, който е по този Boss Sphinx. След като го победите, мисля, че ще получите скина. Би трябвало да успеем да го направим free to play, без да даваме пари за такива дропове. И ми остават 2 купи, така че да продължаваме към следващата игра. Ето ни в последната игра.
спауна ми не е чак толкова добър, но ще се опитам да отида натам и да взема примерно 1-2 пауъръпа. Морта може би се опита да ме открадне пауъръпа, но не успя, разбира се. Тази Джанет не знам какво ще прави. Но се надявам сега тази би да не ме подгони. Добре, дори убиха. След това убих и Мортиса, вече сме 7 човека. Имам супер. Така че мога да подгоня някой. Направо това ще е бибито. И направих абсолютно нищо. Предполагам, че този булв ще иска да се напълни супера. Или ще го е страх, ще бяга. Добре. Благодаря. Сега ако тази Джанет има този пауъръп, мога и да го убия. Зависи кой герой ще е. Някой друг взе, няма проблем. Ще се преместя в този долния храст. И се надявам да не ме таргетне. Да, така и направи. Надявам се това ще е ли да се опита да я убие. Тя си уейстна супера. И да видим къде ще отиде. В средата. Перфект. Джанета умря. Вече сме топ 4, което означава, че станах 115 000 купи. Но да видим дали ще успея да спечеля тази игра. Много вероятно е да не я спечеля. Направо ще опитам да убия този бой, понеже вече твърде близко да иде до мен. И мисля да взема тази модификация. Падна се Амбъра за щастие. И въпреки това умрях на трето място. Не е проблем. Плюс 8 и от Win Streak още 8 купи, 16. И с това успешно успя да стана 115 000 купи. Ето ми го профила. И това беше от видеото, хора. Благодаря ви много, че гледахте.